μείνει δεν παρώ. Μου παρέσα σε περνώ. Κι είμαι λόγω να υπαρώ. Κι Ευρώπα να ισχύνω. Samsung.
Samsung. Предполагам, той ще е Samsung. А може да е Alcatel. От тия скапачките. 30 лева втора потреба. Не, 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 я провери, ще видим. Айде на вас, че не е бял. Айде на вас, че е телефон. Айде на вас, че е телефон. Или. Samsung. Обзалагаме се с една песен. Samsung, давам се. Почаваме на вас. Почаваме на вас. По една песен. Да. Там съм Galaxy. Ако е Nokia, само това е на Galaxy. Отидете. Нео! Samsung Galaxy S3! Samsung Galaxy S3! Samsung Galaxy S3! Мога са всички, какво става, бе, брат? Три ли сте? Ти не те чака, ама не бърша, бе, брат, трябва да те... Подаръците не искаш ли? Ако не, аз ще ги взема за мен. Добре, дайте да видим сега другите сестрички, по-малките сестри. Кво да нямат на краси? Често на второ потреба! Една чанта за подарък. Значи и това ли за мен? От двете сестрички по една пара за оркестъра. Браво! Дайте да видим подаръка сега. Ей, аплодисменти! Видиш ли? Видиш какво е било? Видиш ли? Дайте ви ключът първо да се получи, казват се стъпва. Здравейте, да се носиш, брат, бе!
I već sam vam imao kada me shvatam, gledaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, da. Otpiši to, imao me podoraviti gori. Dobre, daj prvo da vidim kako stava. I događa što sviraš na tu čovu. Ovo samo namislim. Dobre. Ovo da pesme. Kako je? Daj da vidim. Ama to vidi kod prijatelja. Ama petarka me. Dobre. Odmrši to! Zlati prsten, opiši to! Zlati prsten, opiši to! Zlati prsten, opiši to! Daj! Hej! Zlati prsten, opiši to! Četiri povijek. Ajde, svijet!